Здравейте, приятели! Днес ще обсъдим една от любимите ми книги "Как да печелим приятели и да влияем на другите" от Дейл Карнеги. Както казах, това е една от моите любими книги и по-скоро, както я нарекох в предишното си видео, Библията на комуникацията. И това не е случайно. Тази книга си я държа до леглото отстрани, за да мога съвсем съзнателно и редовно да прочитам части от нея, различни глави и да си припомням за принципите в нея. Чувал съм някои доста погрешни мнения и впечатления за нея, от сорта, че в нея има NLP и манипулативни техники за това как да влияем на другите, заради заглавието. Или това, че някои хора не харесват книги от сорта на How To, защото тази книга се казва "Как да печелим приятели и да влияем на другите". И това как да не им харесва. Всъщност тази книга е едно злато. Едно злато, защото нещата в нея са едни стълбове на комуникацията. Неща, които могат да подобрят живота на всеки един от нас. Защото комуникацията е изключително важна част в живота на всеки един човек. Книгата е разделена на 4 части, като за максимална ефективност аз препоръчвам първото четене може да бъде докато пътувате. Примерно докато пътувате към работа или докато искате да си починете от ежедневните ви задачи. Обаче от вторият прочит на там, аз препоръчвам всяка глава да я четете по 2 пъти, като си водите записки и след препрочитането на всяка глава и всяка техника, която Дейл Карнеги дава за пример, да си дадете няколко дни, върху които да се упражнявате и да се фокусирате само върху нея. Защото по този начин ще може това нещо да остане във вашето съзнание и надявам се искрено да остане като ваше умение за цял живот. Четирите части, на които е разделил книгата, са: първата е основни техники на общуването, втората се казва 6 начина да накарате хората да ви харесат, третата част се казва как да спечелите другите на своя страна и четвъртата е свързана с лидерството и как да променяте другите, да ги убеждавате без да се обиждат, особено когато става въпрос за по-ключови разговори и по-напрегнати разговори, в които има напрежение. Още от самото начало Дейл Карнеги ни подхваща с някои от най-основните принципи в комуникацията и бих казал някои от ключови. Дори аз самия още при първите прочитания разбрах, че съм правил огромни грешки. Един от любимите ми принципи, който имах проблем с него, е точно това да критикуваме хората. Аз го правих и имах големи проблеми заради този мой навик. За щастие после започнах да работя върху това и вече не съм такъв какъвто бях, но това е само един от примерите в началото, които Дейл Карнеги дава. Също така той много говори за това да влезем в обувките на другия човек и да се опитаме да видим нещата от неговата перспектива, да предизвикаме интерес в него. Когато говорим за нещо, да мислим за нещата, които той харесва. Не е само да мислим за това, което нас ни интересува и нашите собствени интереси, ами да се опитаме да погледнем нещата през неговата перспектива. Като не само сме по-усмихнати и по-ведри, а да сме и добри слушатели и хора, които наистина се опитват да вникват в процеса на комуникация с другите хора. Като това е много важна част от книгата, с която той прави преход към по-сложните части, последните глави, в които вече говори за лидерството и за тези по-трудни ситуации в живота ни и в комуникацията. И кои са тези принципи, за които говоря, когато говорим за по-напрегнати ситуации в живота ни? Аз в началото на видеото ви споменах, че съм имал проблеми с някои свои навици и качества във връзка с комуникацията, но освен това, че обичах много да критикувам другите, много рядко признавах
признаеш своите грешки. И точно един от принципите е, ако грешите, признайте го незабавно и доброволно. Също така Карнеги говори за това да избягваме спора, никога да не казваме на другите, че не са прави и да ги предразполагаме, когато говорим за нещо, което най-вероятно няма да им е приятно. Както виждате, това не са някакви NLP техники. Това са принципи, които всеки един човек може да използва, стига да знае или поне да се е замислил, че са много важни и работят. Защото всеки от нас вътрешно знае, че трудно може да спечели спор или че това може да развали взаимоотношението му с друг човек, но не винаги се замисля дали има смисъл изобщо да започва някакъв спор или да влиза в конфронтация. Един от любимите ми принципи в последната част, което е свързано с качествата на един лидер, пък е това да се хвали и най-малкия напредък. Двете основни неща, които мотивират човек, са прогрес, когато върши дадена задача, и признание. Така че Карнеги набляга на, дори без да го казва, защото никъде не се казва, това е най-добрият начин да мотивираш човек. Той набляга на някои от най-важните принципи и на мотивацията на човека, когато работите заедно. И ако мислите, че умението ви да комуникирате с другите и да изразявате по най-добрия начин и своите идеи е важна част за живота ви, то тази книга е за вас. А ако не обичате комуникацията и не смятате, че това са толкова важни качества за вашия живот, то тогава ви препоръчвам книгата, само защото историите в нея са страхотни, ще ви мотивират, а може да научите нещо, въпреки че не се интересувате от сферата. Благодаря ви, че гледахте видеото. Надявам се, че съм ви мотивирал по правилниците да отделите време и да прочетете книгата. Дори след Нова година ви препоръчвам това да бъде първата книга, която да прочетете. Да се задълбочите и да започнете да изследвате всяка една от главите и всеки един от принципите. Сега ви желая приятно гледане на последната част, една малка изненада. Реших да изненадам приятелите ми от Sector Success и да чуем някой от тях какво мислят. Така че приятно гледане и ще се видим в следващото видео. Чао, чао! Здравейте отново, приятели! В момента отивам към среща с сектата. Те не знаят, обаче аз ще ги изненадам и ще попитаме всеки от тях, или който иска да сподели мнение, защо според него е добре да се прочете книгата на Дейл Карнеги, как да печелим приятели и да влияем на другите, да видим какво ще кажат, когато влезем в заведението. Значи в момента сме в заведението, сигурно не са я чели сигурни, обаче не са я чели много всички от групата, обаче поне двама са я чели, това съм сигурен, така че директно ще им дадем. Кажете здравейте. Здравейте. Почваме с Вили, той ще сподели сега. Здрасти. Значи... Един от най-важните скилове за един предприемач е да бъде добър с хората. И успеха в това е до голяма степен зависим от няколко прости правила, които просто трябва да прегърнем и да почнем да ги прилагаме реално в живота си. И книга, която може да ни помогне да направим това, е How to Win Friends and Influence People. И откакто аз я прочетох също и започнах да прилагам тия неща, реших да не чета нищо друго за човешките отношения. Само нея. Ще базирам абсолютно целия си експириенс, абсолютно целия си подход към хората, ще го базирам единствено изцяло на тази книга. И я препоръчвам на всеки, който иска да има успех с хората, защото успеха с хората води до личния успех. И още нещо, сещам се за Тай Лопес преди време, гледах и негов клип, който той говореше за тази книга. Тай Лопес е известен маркетолог. И той си беше сложил, отбелязваше си докъде е стигнал с $100 банкноти, за да му напомнят колко много пари могат да си изкарат от тази книга. Така че ви съветвам и вие да правите същото, с каквито банкноти искате, за да ви напомнят колко много пари има в тази книга. Успех!
Ето видяхте още едно мнение за книгата и сега от j@milanov.com. Мале, тук е малко тъмно. Аз няма да съм чак толкова многословен, обаче ще кажа едно. Ако искаш да стигнеш където и да е в живота, едно е сигурно, че няма да стигнеш сам и ще ти трябват хора, които да ти помогнат да те заведат там. И това е книгата, която те учи как да говориш на езика на другите хора, не на своя език, така че те да ти помогнат да стигнеш където си тръгнал, а не да се бориш и да ги караш всъщност да стигнеш. И това е нещо, което ще ти улесни живота на 95% от това, което мога да си представиш. Това е май най-основното. Ето видяхте, че тази книга е наистина полезна и запомняща се. Не всички се чели, разбира се, но аз смятам, че това е книга, която наистина трябва да бъде прочетена от все повече и повече хора. Така че надявам се посланието ми и на приятелите ми да достигне до повече хора. Успех!